и канала му. Good game. Айде, от мен да мине, пак ще играем. Хай, ролбак, отново ролбак. Айде, ще заради ролбака сега пак. Бори се 2 на 2, айде, от мен да мини. Аре, доги мен е добро човече. Да, бе. Аз съм чувал до кой. Ей, сега заради това. Ей, сега заради това. Как дропва на този шибън мап? Аз те наточах по момента. Ей, сега заради това. Кой каза, че съм добре? Ей, сега ти. О! Ей, заради това, че съм добре. Да, причини, сега ще видиш кой ще. Още ли съм добре, бе? Абе, още ли съм добре? Говори докси. Абе, добре ли съм, бе? Аре, бе! Ще говори, какво бягаш там? Еми, трябва да си вземем ябълката, ясно ли? Не само ти да ядеш ябълки и после да ми искаш да побеждавам. Не. Но! Накосам. Да си хилна на фул. Добре, те ябълки ще ги оставя. Ей, сега представи се някой от нас да не побеждава и да ни се струши сетовете. Да, представяш ли си? Това ще е малко невъзможно, защото... Да. Защото юрчи си епоки. Между другото, екзима са го спряха. Това е много тъпо. Да, знам. Там беше единствения... Това беше единствения... Сървър без хакове. Другите е пълно с хакове, защото няма кой да ги проверява. Защото са умни хората. Няма да говорим за сървърите. Трябва да играем, ами ще игра в Endergod. Може би. Новия сезон. Там ще съм от факшена на Нанто. Или пък на Монстъра. Ще видим. Може и в Абитата отида. Ще видим. Да. Така, до утре ще се гоним. Ами малко, ама... Ти щом бягаш... Чакай. Това не ми харесва много. Не ми харесва. Аз миналата игра те бих. Това се счита. Това няма да се счита. Значи, аз ако умра не се счита, ти ако умреш не се счита, така ли? Да. Значи правим още една, така ли да разберем? Да, 100%. Играем до 4, айде. Миналата съм ме победил, ако тази победиш ти. Не, ти ще победиш. Кой ще казвам? Аз съм нуп. Аз съм на едно сърце без годинки. Майко! И аз съм на толкова! И аз съм без годинки! На 2 сърца си остана, ай отново. Айде на много дебъв то. Дай приеме. Ото е. А то в кохито, това е също като на кохито. Не, това е ванилия. Това е друго. В което аз ще мачкам, защото имам много нокбак меч и мога да се болвам тука. Най-накрая. Ако съм нук в болването, научих го вчера. Да кажа. Страх ме. Що е? Що че умра? Майко, аз не мога да се болна! Чакай, вчера ли научи как се болва, бе? Не, монстъра ме научи ония ден. Пак ти човек, то спид предсаква всичко. Не, на мен ми прави играта. Спид. What the fuck? Бробака ми не ми позволява да се болна. Абе! Ходи въгъла! Смачка! Мале, как лагваш? И ти ми лагваш! Мале, как лагваш? Викам... И след това ще е края, защото сървъра почва да се... Нека да обясним какъв... Процесора на Chivalry Dog, значи да ти кажа ли какъв процесора? Какъв? Значи Intel... Чакай, остави, чакай. Чакай сам да си кажа, видеокартата ми е Nvidia. Чай сега ще кажа. Nvidia Quadron NVC 295.
видеокартата. Процесора му е Nvidia Core i Karuca е моят процесора. Точно! Ау! Аз се болвам, ти ме гониш. Ако ми работеше бола... Къде го бахти? То не може той да се болва и се прави на майно. И на майнак се прави. Трябва да си взема, като се замисля нещо на име да репотна. Па сега не ми се репотва. Ай, репотвам. Чай да си покажа. Безпитка ми е по-яко. Искаш да си безпитка, така ли? Да. Искаш да си безпитка. Ето ти безпитка. Ето ти безпитка. Ето ти безпитка. Аз бях без стои. Уикнес, нищо не ми правиш. Само трябва да избягам, че трябва да ям картоф. Аре, това кога ще спре? Ами, много време. Как ме да бъфва? Как ме да бъфна си шибано? Много тъпо ме да бъфваш, казвам ти. Казвам ти го. И ще ми точиш ми по половин сърце. И ти си същия. О, аз ще умра тук. Аре, след това юичи си, бе. Мисля от такова, пипито юичи си. Ами... Ето е. Какво? Кофи, чакай. Ами, дей сега ще трябва да спирам клипа, защото ще стане много дълъг, мисля. Ай, правим едно такова, едно пак бютиш си и моят. Не, ще видим. Али, още поне някои игри да изиграем, че нищо няма, нищо няма да си правим с тия лъкове, ама нищо. Колко деми ще наточих? Нищо. Нали, то ние имаме вишни арморите, те са... Бас, как ме наточва? Сега... Едно такова. Окей. По-мапа е як, защото не лагва. Еми, ще видим колко не лагва, ще видим тебе. Аз тогава не бях загрял, затова ми би първите игри. Чакай, аз съм таймаут малко, не лови, моля. Чай да си направя една крепост. Чакай тук. Чакай, искам да си направя. Уоу. Чай да си направя една пък крепост, това е. Така... Чакай, ява да правим крепост. Абе, не бе! Гад мръсна! Че една гад мръсна. Яме пълката. И сега си свършен. Яме пълката. И сега свършен. Какво? Дай да видим. Много ли съм свършен. Още не си ми изхабил сърчата от те пълката, вече изхаби ги. Влезни вътре, бе. Така, ядеме пълката. Запарих се сам. Мисля, че съм мокър, такъв... Мокър си. Мокър от лава, исках да кажа. Да, мокър от лава, лукъпам в лава. Едно и също не ги казваш.